13 ден от карантината ми. За вас. Не излизам по-далече от вратата. Не излизам по 100 пъти ръцете си дезинфицирам. Готвя се за този вирус, катаклизъм. Запасен съм с храна. Не излизам. В 8 сутринта си пускам телевизор. Бутав чистки, свиква щаба и си мисля. Добре, че леща бопракия склада има. Чак до края на света. Като кихна, Бога чува и ме псува без причина. Искат да ме турят сам под карантина. Някъде до зимата. Карантина. Аз да гина в карантина и година. 200 стека със семека все ще имам. Купи ги от билата. Каквото каже генерала, си записва. Виниловите ръкавици не изхлузвам. Всеки ключ и всяка дръжка пак излизвам. И гледам лайфа на диджей Дамян. Карантина. Ти си само една мала карантина. 200 стека със семека вкъщи има. Някъде до зимата. Карантина. Ще те боря, ще те боря със ракия. Искат да ме турят сам по карантина. Някъде до зимата.